София Болов зала много си играехме. Роко и къде бе Бълък? Ти ли бе? Ти ли бе селен, вика, веленски селен? Ей сега ще окъпе Роко и да. Човек ми си на колкото можеш повече пари ми си. И он е... Ще ми види. Де да знаме, пробвай си. Видно майката направо, ако ми се облечи ти как може. Он е мъкни, телевизори, пари, злато, синжири. Ето става. Не е малко, това е другата напред. Чеспи. С нея е реклама. Дарите му един каталог. Това с нея не са зъбите къде играе. Китаец? Китаец. Данчев. Не е в София, къде си го гледал в София? Това беше 5-6 На месеца. един турнир го гледах. 5-6 месеца беше в Шумен преди година. Трохо живееш. Аз си кутирве. Явор, с към са паднал, бе? Къде бе? Тук на следващата маса, втора маса. Той не знае какво става тос. Не е като нашата тез, като нашия куриер с някой секта. Владимир Антонов следва спортната емисия новини. Англия изхвърли Швеция от Екопен. Това е 20 нещо. Гледай бе 2 на 2. Когато направиха това? 5.80 на накрая. Кой е вкара? Кой е вкара? Не, Чернокот даде на един, на ония Уелбек и Уелбек дете вкара. Никога точно не си гледал той. Не, аз го на значера. Го вкара. Вратата е тук. Она обаче е с гръб към вратата. Он е центрат и то хоп, петичката е. С гръб към вратата. Вървали зад него. С петичка, вот това. Как ли се зове? Той го е мислил. Някой да направи. Он е център на лошото. Ето иска. На четвърта маса Петър Джерманов, Марчо Марков. Марчо Марков на четвърта маса. Много моля. То се е първи. Ще играе първия с 6. Това е горна работа.
Как е Кире? Къде е този? Кой? Нито нашите, нито Те може и да знаят, че са клетовете, може и да са обадили на... как знае? Има групите им пише, че... Няма да е да няма. Дали? Няма ли? Хер не е направил. А нас го? Ние сме на групата. Роко хер не е направил, да? Че не са в моята група. Да продължа. Ама това пак всички ще вземат си жертвата. Те си ме разхвърляли това. Какво един ти е достатъчно да биеш? Един наистина. Един кът биеш, те са 6, един кът го няма. 5 са. 6 човека са. 6. Първите 4 са. Грам няма мешат. На 5 са ръкета на Първите 4 са. 12, 4, 48 и 8 поставени. 56. И 64 схема. Я гледай, Явор ще падне от този. Я гледай, Явор ще падне от този. ще падне. Тъшак. В статистиката пише турнири, не е зала еднак. Да, той тъшак си прави, да. Балони му дига. Тъшак, няма пребледняло. Този да вземе гейма и после да завържат нещо в групата и се гледат геймовите. Не може да ни излезе. С първите 4 няма. Като прави тъшак, що не загуби, сега ми се бори. Здрасти, за. Тук ли ще си цял ден? Стани тук багажи да си Добре, вие друга зала имате ли освен тази? има една зала там на Росия. Защо? Там най-дължо да спиш. Днеска там нещо. Зала няма къде да знам. Аз Варна играе. Не играе по посещението, ма да створих посещението и там не знам дали ще направя зала вече. Чакайте, ето снимам. Били бе? Просто не се личи. Не трябваше някой да спотиш. Аз не ги бия, не ги спотнявам. Пак не ги бия. Аз си ти я виждам и те, но да я вижда по друг начин.
Нотариуса. Нотариуса, аз мисля, че Трябва да видиш кой е Боян. Боян Боянов.